И така, пиар експертите Пепи Димитрова и Недяла Гафари са тук при мен. Здравейте и добре дошли. Добре за вас. Какво ви прави впечатление в вече горе-долу рамката на листите в различните политически формации? Все още има, разбира се, неизвестни, но много скоро те ще паднат. Прави ни впечатление, че виждаме стари лица с обещания за ново начало. Нови са БСП, нови са и ДПС, а в крайна сметка хората са си старите. Не чуваме отново никаква идеология и едни и същи реплики, като на такъв замръзнал грамофон на една и съща точка, така че по-скоро не съм оптимист. Надявахме се да видим нещо по-предизвикателно в листите. Тази креативност на ГЕРБ с поставането на водачи на листи на кметовете, по-скоро за мен е някакъв израз на отчаяние от тяхна страна, защото знаем исторически въпрос на мобилизация на местните звена е било винаги победата на изборите. Т.е. ролята на кметовете няма да бъде нито по-голяма, нито по-малка с това, че самите те са като имена под номер едно. Може би някъде ще бъде да си преброим подкрепата за егото, все още ли хората толкова много ме харесват, но по отношение на резултатите на национално ниво аз не виждам какво да спечелят. Пък и самите те си признаха, че тези хора няма да изоставят кметуването, за да станат депутати. И сякаш се утвърждава това, че от всички ходове на партиите няма полза. Като няма полза, хората си казват има ли смисъл. Господин Алгафари. На тези листи да виждам нищо по-различно, защото настроението на хората да избират не се е променило с нищо. Избирателите в България не гласуват за идеологии много отдавна, не гласуват за платформи и програми много отдавна. Те гласуват на принципа на социалните мрежи да лайквам, да харесвам или да не харесвам. Или харесвам Бойко Борисов, или не го харесвам, или харесвам Кирил Асен, или не ги харесвам, или Слави, или който да било там. Всякакви такива, като ние ще вкараме кметове, ще вкараме на нови лица. Никой не се интересува от това нещо, защото риска да вкараш нови имена, например, както БСП вкарват водач на листата в 23-ти избирателен район, е момче, което общо взето почти никога бяхме чували, почти не знаехме нищо за него. Тоест, той няма с какво да допринесе за периферията, за нещо по-различно от твърдо гласуващите за Българската социалистическа партия. Така че към този момент общо взето нищо ново, освен тези различия, където са, че прави мушки нещо ново, но всичко си е добре запомнено старо. В този смисъл, избирателите ще имат ли някаква допълнителна мотивация на тези избори да излязат и да гласуват, или ще видим още по-ниска избирателна активност, се чудя аз? Моята прогноза е за спадаща избирателна активност до момента, в който няма истинска революция, каквато очевидно до 27 октомври няма да прави. Революциите винаги се правят от масите, така че докато хората са толкова апатични, но има си обяснения за това и аз го казвам по продължение на последната една година. Икономиката в България все още по инерция се движи. И хората нито са победни, нито са по-гладни, нито са по-малко пътуващи. Видяхме го и през последния прекрасен уикенд. Докато хората не се чувстват наистина застрашени от това, което се случва в политиката, те нямат причина да излязат на революция. Ако няма истинско разтърсване, ще гледаме този сюжет отново да се повтаря. В крайна сметка, то само е демотивиращо, то е отчаиващо в личен план за хората. Прави ги по-малко да се ангажират, по-малко да участват, но няма да видим истинско събуждане. И на 27 октомври няма нищо, което да предначертава. Всъщност, дори в районите като Кърджали или тези, където ДПС се очакваше да се види реална битка, сякаш и там има едно спокойствие. Ето, нямаме никъде битка между Ахмед Доган и Делян Пеевски лице срещу лице. И това е все нормално, защото вече всеки си е преброил хората надолу, знае какво има да губи и да печели. Не виждам напрежение дори там. И като захванахте двете фракции на Движението за права и свободи, любопитно е да видим този сблъсък какъв резултат ще даде. Ахмед Доган се връща в активната политика, в листите попада новината от последните минути и оглавява листата в Кърджали. Господин Алгафари, как ще завърши този сблъсък между Доган и Пеевски? Първо, връщането в оперативната политика не означава само да водиш една листа. Тоест, дали господин Доган ще се върне в Народното събрание? Те първо ще видим, няма как да знаем. Дали сега, господин Доган ще се опита той да ръководи партията вече, така както на него поне му се иска, защото има възможност да чуя неговото изявление пред хората, които беше събрал,
И единството, което успях да разбера, е, че той се извинява за това, което той е направил, като го прехвърля върху всички в Движението за права и свободи. Са допуснали грешки, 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 но тези грешки основно са допуснати от него самия. Той там говори колко е лошо да се стига до култ към личността, но той го направи култ към личността, към собствената си личност. Той смяташе, че в това, че ти можеш да седиш някъде в страни, като си в кардинал да направляваш всичко, това може да го прави, може би, един по-енергичен, по-млад политик, както е господин Пески в момента. Според мен той много отдавна не се занимава с така оперативна политика, занимава се с някакви други дейности, за които може би тепърво ще се разбира за тях. Битка между Пески и Доган в листите, ме очаквам, че даже да водеха двамата в Кърджали или двамата да водеха в Благоевград, не съм и очаквал, че ще има принуд дебат между тях двама. Не, тук не говоря. Аз лично във въпроса си изобщо не визирам дебат или сблъсък в листи като водачи в един и същи район. Визирам битката за електората на ДПС. Как ще бъде разделен той между двете фракции? Едната на Доган, другата на Пеевски. Тук са двете неща, които ги има. Едното, че един я държи тези три букви ДПС, другият държи ореол около себе си, че е легендата на Движението за права и свободи, но до тук спираме с кой какво държи. Там нататък вече кой успя да привлече към себе си ръководителите по места. Кой успя да привлече авторитетите по места. И тук вече разделението ще е много голямо и според мен хубаво направи господин Доган, че излезе да говори. Защото така мълчаливо нямаше да се получи, но трябва да направи още една стъпка и то да излезе пред медиите вече и да може да отговаря много, много, много въпроси, на които ще бъдат зададени и които ще бъдат въпроси от включително за неговата вина за това, което се случи в Движението за права и свободи и за това, което се случи в България в последните 30 години, което нямаше как да се случи без неговото съгласие или несъгласие. Моето очакване е, че този разговор между Доган и медиите няма да се случи, така че интрига съществена няма да видим на полето на лидерите. В крайна сметка победата за изборите, колкото е въпрос на дори липсваща идеология, послания, преди всичко и най-вече е организация на изборния процес, т.е. мобилизация на хората да отидат до урните. Тя се прави на местно ниво от хората, които са силни там. И в момента изглежда като че ли структурно Делян Пески да е доста по-добре подреден, което е част от неговия характер, до голяма степен може би и част от неговата младост и амбиция. Докато ореола, идеята, ценностите, това са думите на автентичното ДПС, които обаче сякаш повече разчитат на тази вълна на доброволен вод, докато при Пески изглежда като организиран. Сега, ако гледаме още по-далече във времето, след 27 октомври, какви са възможностите да има мнозинство, ама да ги проиграем заедно с вас, с оговорката, че всичко е безкрайно условно и безкрайно непредвидимо от гледна точка на резултата и, може би, ако тръгнем изобщо изначално от избирателната активност. Господин Алгафари, има ли комуникация в момента, която наблюдавате между ГЕРБ и ППДБ, която е подход към разговори за коалиционно споразумение? Нали, разменят си разни писма, джентълменски, връщат си ги с откази и така нататък, но някаква комуникация тече. Това в вашата експертиза на пиари вероятно има някакво значение. По-добре да я има, може би, отколкото да я няма изобщо. Имаше преди време, сега няма. Категорични сте, че няма. Категоричен съм. Че няма, нали, миналата седмица си разменяха писмата там? Това да ще си разменят писма нищо не значи, защото нещата се опират вече не до това дали те ще се комуникират, дали ще се прегърнат, дали се разцелуват. Даже да се съберат двете политически формации, няма да са достатъчни, за да направят самостоятелно. Това е другото, да. Това е другото, което ще и тъй като моето очакване за избирателна активност ще бъде много под 30, като каза много, може би под 25% за избирателната активност. Това означава, че ще влязат в новото събрание много екзотики, такива хора с по един файтон хора за тях. И тогава, за да се направи правителство, може би ще трябват 4 или 5 политически формации. Не мога да си представя как господин Борисов ще бъде заложник, примерно, на някой от величие или на някой от този от меч или на
някой на БСП, примерно, който пък категорично казаха, че няма да бъдат. Така че не ги виждам как ще... Също е за Кирил Петков и Асен Василев. Няма да бъдат заложници на такива малки формации, за да взимат и те някакъв дял или да бъдат постоянно под уплаха, че всеки момент може да се разпадне. Така че по-скоро смятам, че нещата ще си отидат към нов пореден стар служебен кабинет, защото той и там избора не е много голям, ще стане господин Главчев и ще отидем на още едни избори, след това може би на още едни избори, докато не направят голямата промяна, за която вече говоря от много време, да променят една цифра в закона от 4% бариерата, да направят 8%, за да може да се договарят 3 или 4 партии, а не да са 10. Това е интересно с числото. От 4 на 8%. Ами, всякаква математика се пробва дали да бъде умножен по две резултата на първия или да качим до 8 вариант. Ще бъде много интересно. Е нужна, ни е някаква съществена промяна. Значи, що се отнася до писмата, двете големи партии, доколкото в момента наистина това са основните претенденти, имат нужда от тази комуникация. ГЕРБ имат нужда да кажат на избирателите си, ние този път ще успеем да направим коалиция и ще успеем да управляваме така, че си струва да ни подкрепите. Няма да бъде като предните пъти. И ето показваме го още преди да отидем на избори. А ПП имат нужда да отказват на ГЕРБ, защото те отчитат като най-голямата си грешка това, че в един момент са влезли в каквото и да е. ГЕРБ ли беше обаче грешката толкова или ДПС? За ПП. За ПП грешката беше липсата на политически опит, особено в една среда в България, която си има своите правила. Те може би до голяма степен не са като учебниците, които в Харвард или където са чели тези хора учебниците по това как се прави политика. В България си има една среда, в която те не познаваха добре, така че направиха много грешки. Моя анализ абсолютно... как се казва, обективен на фактите. От тази сутрин, когато започнаха отново с комуникация за това какво предлагат на избирателите, те не успяват да надскочат репликата съдебна реформа. Сякаш този матч вече го играхме много пъти. И това продължава за мен да е проблем и грешка. Финалните ви думи, ако трябва да обобщим непредвидим резултат на 27 октомври, ниска избирателна активност и... нови предсрочни избори или по-скоро оставаме на оптимистичната вълна, че евентуално нещо може да бъде сглобено? По-скоро вероятно ще са нови избори, защото трудно биха се събрали ППДБ с ГЕРБ, но трудно може да се съберат, но оттам нататък вече става сложно. БСП твърдо отказват и не биха се съгласили да участват в такова управление. Възраждане са абсурдни за тях. И ИТН са непредсказуеми, защото не се знае в даже да приемат дали ще са достатъчни, но даже да са достатъчни, дали ще са така достатъчно почтени към това управление, което те ще създадат, или ще го нарушат, както два пъти го правяха. За другите по-малки политически формации един Господ знае. И за да се състави едно такова правителство в момента, смятам, че трябва да се проведат разговори между поне 7 лидери на политически формации, а партиите, които ще представляват български народ вътре, мисля, че се опитах вчера да ги превърна, са към 15 в коалициите. ГЕРБ, СДС, ПП, ДБ, ДСБ, Левица, БСП, Евролевица, Движение 21, кули не са там още. Всички тези хора имат някакво мнение и ще искат да имат някакъв дял от управлението на държавата. Съучастие. Много трудно, много трудно ще успея да го постигна. Съучастие. Колкото повече чуваме за ново начало и за политика, за хората, между другото и двете реплики още от Рейган, нищо ново под слънцето не успяват да измислят нашите партии, толкова повече разбираме, че ще продължим да живеем в стария сценарий на повторение. И кръга ще се затваря отново и отново. Ще ви очаквам отново аз пък. Отново и отново. Той е абсолютно сигурно това. Поне защото те първо влизаме в кампания, от петък всъщност. Ще чуем политическите заявки, ще видим колко са богати сергиите на партиите предизборни и вече оттам насетне те първо ще видим и развръзката на 27 октомври за това какво ще отреди българския избирател, как да изглежда следващия 51-ви парламент на България. Благодаря ви още веднъж. Реклама сега, уважаеми зрители, и продължаваме напред до 12.